Тобиас Морети, Волф Бахофнер, Карл Марковиц, Герхард Семан и Фриц Моляр. В серийния филм Комисар Рекс. Смъртоносни мечета. Сценаристи Петър Хаек, Петър Мозер. Ела да ти покажа къде е. Виждаш ли? Точно такова мече искам за рождения си ден. А кога имаш рожден ден? В други ден. Моят е чак след 4 месеца. За съжаление. Режисьор Оливер Хиршбигел.